Аз съм оригинален чубанин и имам най-умното куче на света, казва за себе си и своя верен помощник 70-годишния Митко Каляканов, който вече няколко десетилетия пасе овце по хълмовете край Момчилград. Срещаме го именно там, с огромното стадо и незаменимото куче Шаро, чието способности изумиха дори нас. И много съм доволен от това куче, който ми помага на 70 години. Е са всичко общо са към 700 бройки агнета и овце. Преди малко ни каза нещо, че то върши работата на... За 10 чубана. За куча ми върши за 10 чубана. И те не могат да го свържат, защото той със сигурност ще ти ги докара. Пък чубана ще мисли да му се навърши 30 дена парите да ги взема. Пък той не мисли. Върши, гледа да свърши хубава работа. Разказва ни, че Шаро връща стадото дори да е отдалечено с километри. И той е с мене, като видя зор, го пращам, той ми ги връща. На колко километра само отива? Еми, той отива и на 10 км, стига да мога да ги вижда. Ама без да видя, по-трудно става, повече викам тогава. Надясно, наляво и пак си ги намеря. Без да ги намери, не идва. Казва, че породата е Border Collie, същата, за която канадски учени установили, че е най-интелигентното от всички породи. Сина, не знам, по компютърите, Border Collie, света най-умното куче е бил това. И внука, като го е намерил по компютър, абе дядо, нашето куче е в света, викам дядо ти, да не е просто човек, да се занимава с глупия кучета. Много са ми годините вече, не мога да търча, разчитам на него да ми помага. С тези думи се сбогува с нас и отправя към поляните и своите животни.